Здравейте! Както сте видяли от заглавието, днес реших да запиша един Q&A, който ще бъде само за мен. Няма да отговарям на въпроси за фитнеса и здравословното хранене, тъй като много от вас ми писаха, че искат да разберат малко повече за мен, дали може да направя Q&A. Та ще отговоря на вашите въпроси, които ми зададохте в Instagram и в YouTube. И нека да започваме с първият въпрос. Първият въпрос е, коя храна харесваш най-много, кой цвят ти е любим, пушила ли си? Всъщност това са три въпроса, но е зададен като един. Смисъл, зададен е в един коментар. Така, ами нямам определена храна, която харесвам най-много. Харесвам много пица, шоколад, сладолед. Както знаете, не обичам месо. Ако ще имам месо, ще е само пилешко сега. Кой цвят ти е любим? Харесвам много червено и черно. Да. Розово харесвам, синьо. Пушила ли си? Пушила съм само единствено наргиле. С коя програма обработваш видеята си? Обработвам видеята си с Adobe Premiere Pro 2018. Кое ти е любимото животно? Обичам те. И аз те обичам. Харесвам кученца, зайчета. Не харесвам обаче котки. Сега тук, който има котка, ще кажа, това ще следвам. Не харесвам котки, може би, защото не харесвам големите котки. Малките котки са сладки, но като пораснат, не ми харесват. Стават някакси много мързеливи и досадни. Кога ще започнеш да чистиш и смяташ ли да качаш видеа по време на къта? Ще започвам да чистя от началото на февруари месец. За жалост, но тъй като, знаете, абитуриентка съм тази година и трябва да се подготвя за бала, т.е. трябва да изчистя по-рано. Да, сигурно ще качвам, но не съм сигурна под каква форма ще ги направя. Обмислям да бъдат като епизоди по време на ката. Очаквайте ги. Сега имам някои въпроса, които са как се запознахте с Радостин, от колко време сте заедно, къде се запознахте. 18 януари правим половин година. Как се запознахме? Ние го бяхме разказали в неговия Q&A, в неговия канал, но сега ще го разкажа пак. Запознахме се, когато качих моето първо видео в YouTube, беше 3-минутна тренировка за корем. И когато качих, той ми писа във Facebook, че много е харесал видеото. Каза ми да продължавам да качвам видеа, защото имам голям потенциал да се развия в фитнес индустрията. И общо след това така започна един чат, след което направихме една колаборация заедно, безплатната тренировъчна програма за жени и момичета, която е в неговия канал, която може да намерите долу в описанието. И след което той се прибра в България, нали, няколко месеца след това, той се прибра в България за постоянно и се срещнахме за първи път на фейс-срещата в София на 7 юли. И няколко седмици след това вече сме заедно. И сега го обичам много. Много, много, много. Кой ти е любимия спорт, освен фитнеса? Освен фитнеса, харесвам много лека атлетика, защото съм тренирала лека атлетика. Също тенис на корт много харесвам. Харесвам всякакъв тип танци. Също харесвам много конната езда. Много ми е красив този спорт. Колко тежиш в момента и колко си висока? В момента тежа около 57 кг и съм висока 1,69. Сега в София ли си или в Бургас? Обърках се. Сега съм си в Бургас, прибрах се и съм вече тук от една седмица, ще остана, предполагам. Ох, ще да си стара телефона! Защо не започнеш да даваш хранителни тренировъчни режими? Послепи с уникална си. Благодаря ти много. Ще стартирам онлайн тренировството заедно с моя брат, най-вероятно следващия месец към края. Надявам се наистина да е тогава. Отказваш ли рождени дни или такива събирания с приятели, за да не пряжаш и не доспиваш? Рождени дни поради тази причина не съм отказвала, но съм отказвала събиранки с приятели и дискотеки поради това, поради тази причина, защото съм предпочела, че искам да се наспя, да се възстановя и да стана по-рано, да си свърша задачите за деня. От колко време тренираш? Фитнес тренирам от вече малко повече години, година и половина, но няма 2 години. Иначе съм тренирала лека атлетика около 5 години, също модерен балет 4-5 години. Как реши да се занимаваш с фитнес? Уникална си. Благодаря ти. Брат ми беше причината, преди която аз започна да се занимавам с това. Той беше човека, който ме накара да отида да потренирам в фитнеса, да видя дали ще ми хареса и в последствие това се превърна в начин на живот, за което съм супер щастлива и много му благодаря, че ми помогна аз да открия какво искам да правя. Мислите ли с Радостин да станете семейство в бъдеще?
Не мога да отговоря все още на този въпрос. Първоначално вкъщи ли си правила тренировките? Да, започнах да си правя тренировките вкъщи. Тренирах първо без тежести вкъщи, след това започнах да си помня ни шишета от тези големите, които са по литър и половина, ги използвах за гирички. И така постепенно прогресирах с тях, след което вече преминах към фитнеса. Но, разбира се, това не е задължително. Оп. Това не е задължително, може и направо фитнеса да започнете. Кога мислиш да направиш първата си фен среща? Не мисля, че вече е крайно време за това? Да, права си, вече е крайно време за това. Онзи ден на сторито ми написахте, можеш да направиш фен среща в София, Пловдив, Варна, Бургас, Велико Търново, Стара Загора. Избрахте почти всички градове в България. Искам да ви кажа, че ако имам възможност да направя фен среща и в цяла България, ще направя. Но просто не е толкова лесно, отколкото изглежда. Но ви обещавам, че лятото ще посетим колкото можем повече градове в България и ще бъде много готино. По безплатната тренировъчна програма на приятелите ми тренираше в началото. Препоръчвам тази програма за начинаещи, които те първат навлизат в фитнеса. Тренирах по подобна програма, не точно същата, но тази програма е идеална за начинаещи. Ще намерите долу в описанието. Имала ли си моменти, в които си искал да се откажеш от всичко? Да, имала съм такива моменти, като смятам, че почти всеки един човек е имал или ще има, защото това са такива моменти от живота, в които всеки един от нас трябва да премине, за да може да се изгради като личност. Когато съм имала тези моменти от живота си, обикновено бързо съм се съвземала и съм си спомняла за какво съм започнала и това ме е мотивирало достатъчно, за да мога да продължа. Как се справяш с връзка от разстояние? Ами смятам, че връзка от разстояние, но разстоянието не е чак толкова много. Да, той е в София, аз съм в Бургас. Той е на единия край, аз на другия. Но смятам, че ако на 300 км ние си нямаме доверие, тази връзка няма да бъде толкова силна, колкото всъщност е. Когато премина този период, нашата връзка ще бъде още по-силна и ние ще имаме едно още по-голямо доверие, от което имаме сега. Така че от една страна се радвам, че в момента връзката ни е от разстояние. Играеш ли още лига? Не, и добре, че не я играя повече, защото почна ли да играя, няма да спра. И да. Като си започнала да тренираш, има ли моменти, в които те е мързяло да отидеш на тренировка? И ако да, как си го преодолява? Че аз дори сега, като запиша ли от работи да тренирам, ме мързи. Разбира се, че има моменти, в които ме е мързяло, но както съм казвала в предишни видеа, дори в предното видео го казах, навика е това нещо, което ме кара да продължавам да ходя да тренирам. Защото мотивацията тя идва и си отива, но навика ни кара да продължим. Как успяваш да съчетаеш училището, фитнеса, влогърството и връзката ти с Радостин? Така звучи доста сложно. Когато някой ви каже нямам време или нещо такова, не ми стига времето. Времето стига за всичко, зависи как ще си разпределиш времето. Честно казано, училище, аз вече съм 12-ти клас, не правя почти нищо в училище и в часовете обикновено си мисля новите идеи за видеа, отговарям на вас. И като цяло, цялото ми нещо, училището, фитнеса, влогърството, това е една рутина и аз съм свикнала с тази рутина и на мен този начин на живот ми харесва най-много. Искам да правя тези неща. Нали, без училището вече. Когато започна активен начин на живота... Чакайте, почетал грешно. Когато започна активен начин на живота, още в началото ли се теше колко калории приемаш? Обичам те! Аз те обичам! Ами не, мисля, че след половин година тренировки в залата, тогава чак започнах да следя колко калории приемам. В началото спазвах хранителен режим, който брат ми беше изготвил. И след това вече започнах да си ги смятам. Кой ти е любимият филм? Ами, нямам любим филм. Харесвам фентъзи филми, фантастика също, но повече фентъзи, т.е. нещо, което е по приказка, нещо, което не е реално. Харесвам комикси, всички филми на Марвел са ми любими. Когато си в цикъл, пречи ли ти да тренираш? Честно казано, аз имам много лека менструация. Също така продължителността е 2-3 дни и това изобщо ми пречи да тренирам. Рядко ме боли корем. Но може би когато съм в менструация, аз намалям работната тежест и ако усетя болки, може да пропусна долната част и да тренирам горна част. Тук е много добър въпрос. Мислиш да правиш по-често клипове? Направо ме затапи.
Да, разбираш, че мисля да правя по-често клипове. За сега се старая, със сигурност един път седмицата да качвам клип, но за напред обещавам, че ще бъде по-често. Доволна ли си от Jim Beam? Да, доволна съм. Аз и писах с доста хора от вас. Препоръчах им и определени артикули, които са им нужни, за които ме попитаха. Те си ги поръчаха и станаха също много доволни от Jim Beam. Гордееш ли се с това, което си постигнала до тук? Послепи страхотна си. Много ти благодаря. И да, гордея се с това, което съм постигнала до сега. Но знам, че мога много повече и ще се постаря да постигна много повече. Популярността, която си придобила, промени ли те по някакъв начин и ако да, по какъв? Не смятам, че тази популярност ме е променила по някакъв начин. Хората, които ме познават, знаят, че аз съм скромно момиче, никога не съм била надута или нещо такова и винаги искам да помагам на другите. Някои хора може да кажат, че съм станала надута, не знам поради каква причина, но сигурност не е така. Мислиш ли за напред да участваш в състезания по бикини фитнес? Това е един от най-задаваните въпроси от вас в последно време и сега ще отговоря на този въпрос. Дали мисля? Да, мисля. Поне веднъж в живота си искам се пусна на такова състезание. Мислял съм си го доста пъти. Искам да премина през подготовката, да видя какво е, просто да усетя тръпката на тази сцена. Но не смятам това нещо да бъде за мен начин на живот, тъй като не смятам, че е много здравословно да живееш такъв начин на живот. Но поне веднъж със сигурност искам да се пусна. Кога ще бъде сега, ще питате по-нататък, тъй като смятам, че за такова състезание аз трябва да покача доста повече мускулна маса, за да участвам и да имам някакъв шанс. Имаш ли татуси по тялото и ако не мислиш да си направиш? Нямам татуси по тялото. Честно казвам, не мисля да си правя, ако ще си направиш те нещо много маличко и да не се забеляза много, може би тук на китката или тук долу на глезена. Биеш ли гащето си на канадска борба? Да, шиков. Преди да постигнеш перфектното тяло, била си по-слаба или по-пълна? Като мъничка бях по-пълна, по-скоро пухкавичка, не съм била дебела. А вече след това от 4 до към 7 и 8 клас бях доста слаба. Мислиш ли тази година да направиш мърч или нещо такова, а може би книга? Много бих се радвала да направя тази година нещо такова, но за сега няма как да ви кажа. Може ли да опиша себе си с 3 думи? Мила, добра и сладка. Когато тренираше лека атлетика, на каква дисциплина си била, бях на многобой. Тоест, всичко. Почти всичко. Какво те накара да се влюбиш в Радостин? Още в самото начало, когато той ми предложи колаборацията, ми направи огромно впечатление, че той поиска да ми помогне. Защото, както знаете, в днешно време повечето хора мислят за себе си, а не мислят изобщо за другите. А това е грешно. Не трябва да мислим само за себе си. И още тогава ми направи впечатление, че той поиска да ми помогне. Той видя потенциал в мен и вярваше в мен, че аз ще успея. Това ми направи супер голямо впечатление и накара да се влюбя в него. Като до ден днешен той продължава да вярва в мен, да ми помага за всяко едно нещо и да бъде до мен. Какво не харесваш в себе си? Може би не харесвам това, че съм голям и над на моменти. И също, че се разплаквам много лесно. Мога да се разплача за най-малкото. Добре, това бяха въпросите, на които реших да отговоря. Благодаря на всички, които се включихте и зададохте вашите въпроси. Опитах се да отговоря на доста интересни въпроси. Може да се абонирате за канала ми, да дадете палец нагоре на това видео, ако ви е харесало. Също така може да ме посетите в Instagram, там съм доста активна. И ще се видим в следващото видео. Чао! I'm sick and tired of living in LA.